Народните представители се събраха на първото си заседание след лятната ваканция под обсадата на протестиращите. ГЕРБ напуснаха пленарната зала в момента, в който президентът Румен Радев излезе да направи своето обръщение. Локализиран е пожарът между свиленградските села Равна гора и Щит. Гърция отложи началото на учебната година заради COVID-19. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. В първия ден от новата пленарна сесия напрежението около бившия партиен дом, където днес за първи път заседават депутатите, протестиращи обиколиха сградата, за да повторят исканията за оставка на правителството и главния прокурор. Междувременно в сградата на парламента дойде президентът Радев, за да направи обращение към народа и Народното събрание. Парламентарната група на ГЕРБ напусна пленарната зала и се върна след края на изказването на държавния глава за началото на традиционните политически декларации. Александър Марков и Десислава Маркова са репортерите ни, които следят ситуацията отвън и вътре в парламента. Първо към Александър Марков. Здравейте! 4-часови протести и обсада на парламента. Сблъсъци между полиция и протестиращи и пострадали от двете страни. Такава равносметката от днешния протест започна в 8 часа сутринта от заглавен Велико народно въстание. В момента ситуацията е сравнително по-спокойна в сравнение с преди минути. Десетки полицаи и жандармеристи са разделили площад Независимост на две, разделяйки задния вход, откъдето трябва да излезе, откъдето се излезе народните представители от протестиращите. А сега към Николай Минков, другият наш репортер, който е от другата страна на парламента. Нека видим какво се случва при него. Преди поредни минути попаднахме в епицентъра на поредния штурм за пробив на Дундуков. Протестиращите се опитаха да пробият кордона от полицаи. Последва контранастъпление от страна на силите за сигурност. Към протестиращите полетяха. Протестиращите бяха атакувани с лютив спрей. За съжаление, отново попаднахме и ние под обсега на този спрей. Както виждате, протестиращите в момента отговарят с бали слама по силите за сигурност. Отстрелват ги с бомбички. Много е напрегнато. Чувате какво се случва. Категорично решават протестиращите. Благодарим ти, Ники, за това включване. Пази се, след малко по-късно в емисията ще се върнем към теб и към Александър Марков. А междувременно държавният глава поиска оставката на правителството и на главния прокурор при изказването си за началото на есенната пленарна сесия. Председателят на ДПС поиска оставката и на кабинета, и на държавния глава, и сформирането на експертен кабинет. ГЕРБ призоваха още днес да се възстанови диалога. БСП смята, че този парламент има само една задача и тя е да осигури машинното гласуване. Повече сега от Десислава Маркова. Здравейте, Румене. С освиркване на излизане от групата на ГЕРБ от пленарна зала беше посрещнато изказването на президента Румен Радев. Той заяви, че също не е във възторг да е в Народното събрание, но каза, че е избран от хората, за да решава проблеми. Каза, че няма да коментира това напускане на ГЕРБ, но то показвало липсата на диалог и отново призова за незабавни оставки. Поиска депутатите да бъдат на нивото на хората, на исканията на хората отвън и също да подадат оставки, за да се приключи с живота на това Народно събрание. Чуйте какво каза още. Българите ясно заявиха своята воля и искания за незабавни оставки. Това, което чуват и отвън днес. И хората продължават да се стичат. Оставки на правителството и на главния прокурор, честни избори и ново доверие. Тези оставки са неизбежни. Защото хората излязоха от хипнозата на пропагандата, преодоляха страха и настояват за своето право да живеят в нормална държава. Желание несъвместимо с сегашното управление. И когато тези оставки станат факт,
Аз ви призовавам да предотвратите всякакви опити на статуквото да измами очакванията на гражданите и да се бетонира зад експертен кабинет, който няма да бъде нищо повече от марионетка на сегашната власт. Искам от тази трибуна най-отговорно да се обърна и към протестиращите, и към полицията. За недопускане на насилие, за неподдаване на провокации, защото не можем да се позволим точно в този критичен за България момент справедливите искания на хората да бъдат опорочени. Нямаме друг път за излизане от блокажа на държавата, освен мирния, освен нормалният политически акт на оставка при загуба на доверие. Благодаря за вниманието. Желая ви успех. Благодаря, господин президент. Изказването на държавния глава предизвика лидерите на парламентарните групи да коментират поведението му в политическата обстановка. От ГЕРБ и ДПС са категорични, че Румен Радев не се държи като обединител на нацията, каквито са функциите му по конституция. От ГЕРБ казаха, че нито една държавна институция или отделна личност не могат да си присвояват осъществяването на държавния суверенитет. Още по-остри бяха и от ДПС. Казаха, че той не е никакъв обединител на нацията и че, напротив, ерозират институциите около него, защото той напада всички институции в държавата. БСП отново поискаха оставките на кабинета и казаха, че няма да участват в никакъв вид нов кабинет като предложение в рамките на този парламент. Това, което ДПС предложи, е искат експертен кабинет. От патриотите изредиха хубавото свършено от това управление до сега, а от ВОЛЯ казаха, че искат широк кабинет и с извън парламентарно представени сили. Чуйте ги. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и юмрук призова за метежи и бунт, този, който сее разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези, заради който се поругават сградите на институциите в България. Ние от ГЕРБ сме избрали да бъдем национално отговорни, да търсим обединение и умиротворение. Ясно е, че Борисов 3 си отива. Сега ще започне парламентарна рулетка и преговори между партии. Заявяваме категорично и да е ясно от сега. БСП за България. Няма да се възползваме от връчен мандат за съставяне на кабинет в този парламент. БСП за България. Няма да участваме в съставянето на нов кабинет, в какъвто е да е вариант в този парламент. По една единствена причина. Той за тишина, е изчерпан. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Ако иска да се изяви като политик, има време да си регистрира партия и да се яви на материалния терен на следващите парламентарни избори. Трето, за да няма реваншизъм и контрареваншизъм, предложението на ДПС е експертен антикризисен кабинет, който да изпълни посочените като спешни за България в краткосрочен план антикризисни мерки, както и да организират честни и свободни избори. Четвърто. В този кабинет министри да бъдат онези експерти от съответните сектори, които са наясно с приоритетите на Европейския съюз за следващия оперативен период. В следващия експертен антикризисен кабинет ние предлагаме премиерът да бъде посочен от най-голямата политическа партия, а вице-премиерът да се посочи от втората по големина политическа партия.
нашата парламентарна група ще бъде най-активната част от българския парламент, за да може в максимална степен да оправдаем очакванията на българското общество. Ще вземем идейно участие и в дебата по проекта за нова конституция на Република България със свои идеи и конкретни предложения, които да станат съставна част от общ проект. Убедени сме, че най-добрият вариант в момента за държавата е парламента да излъчи широко правителство от професионалисти и експерти, от хора с високо обществено доверие, подкрепени от много голяма част от партиите и от парламентарно представените, и от извън парламентарно представените. Защото само едно такова правителство може да преведе страната ни през предстоящата криза и да подготви честни и почтени избори. Първия ден от есенната парламентарна сесия, работен ден на депутатите, продължи 2 часа, малко повече от 2 часа. Утре те продължават работа, като ще се гледат персонални промени в кабинета и се очаква да разберем кой ще е новият правосъден министър. Благодаря ти, Десислава Маркова, за началото на новия политически сезон. Сега отново от протеста около парламента включваме Александър Марков. Сашо, има ли нова ескалация на напрежението? Здравейте от площад Независимост. Сега веднага ви показвам какво представлява самия площад. Разделен на две от плотен кордон полиция, жандармеристи, бусове и други превозни техни средства. В момента това място, което през последните 4 часа на нестихващи протести беше основната точка на напрежение заедно с входа на Народното събрание от към Ларгото. В момента тук всичко е спокойно. Буквално преди минути протестиращите отидоха към булевард Дондуков и входа от към Ларгото, за да се опитат да пробият полицейската блокада и да тръгнат по улица Георги Раковски и да стигнат кръстовището с Дондуков. Какво ли не се случи през последните 4 часа? Може би 9 или 10 пъти протестиращите се опитаха да пробият блокадите от всякъде. Стигна се до сблъсъци между полицията и протестиращите. Жандармеристите използваха лютив спрей срещу протестиращи и пострадаха, включително и оператор на БНТ и други колеги журналисти. Има пострадали от двете страни, и полицаи, и протестиращи. На паузи през няколко минути буквално се осъществяваха тези опити на протестиращите да пробият блокадите, но до сега безуспешно. До сега, пак казвам, тук всичко е спокойно, за разлика през изминалите 4 часа. Какво се случи точно от 8 часа сутринта до момента, вижте в следващия репортаж. Протестът започна при засилени мерки за сигурност. Плътен полицейски кордон охраняваше входа за депутати. Започнаха опити за пробив на охраната. Стигна се и до физическо спречкване с полицията. Ние се опитахме с големи усилия, 55 дни подред, тези протести да бъдат мирни, да бъдат бели. След като правителството на тази държава не намери начин да говори с протеста, с гражданите, аз вече нямам представа как може да бъде спрям народа. Последва нов опит за пробив на полицейския кордон. Тези сблъсъци са недостойни. За никого не са достойни. Нито за полицията, нито за управляващите. Причините са очевидни. Живеем в най-бедната и най-корумпираната страна в Европейския съюз. На площада бяха употребени сълзотворен газ и лютиви спрейове и от протестиращи, и от полицията. От спешна помощ казаха, че на площада имало 3 линейки, а десетки хора са потърсили помощ на място. По-сериозно обгазените полицаи са в Пирогов. Да кажа, че протестът продължава към този момент. Пак казвам, той в момента е в Ларгото пред Министерския съвет. Финалният му час е обявен за 23 часа. Как ще премине днешния ден, предстои да видим. Благодаря ти, Александър Марков, от протеста, от националния протест. Както разбрахме, от страната на площад Независимост е малко по-спокойно.
Междувременно с над 20 полицаи са обгазени на протеста, каза на пресконференция директорът на СДВР старши комисар Георги Хаджиев. За сега не е ясно с какво вещество. Ако положението ескалира, ще се използва физическа сила, каза още той, но до момента полицейските служители са пасивни. Освен това, полицаите са замерени с камъни, домати, яйца, ябълки, клатени са полицейски автомобили. Има и задържани протестиращи. От полицията призоваха за успокояване на обстановката. Агресията спрямо полицаите, казвам спрямо полицейските служители, ескалира. Над 20 полицейски служители са обгазени с, не мога да кажа към момента с какво вещество, и се наложи да използваме за момента физическа помощни средства за лична защита. Казвам лична защита. Ако положението ескалира допълнително, заявявам категорично, че полицейските служители ще използват физическа сила и помощни средства, така както ни е вменено по закона за МВР. Ние сме длъжни да запазиме както нашия живот на служителите на МВР, така и живота и здравето и на гражданите. А в страната точно в 8 часа протестиращи блокираха граничния пункт Силистра Калараш с искане за оставка на правителството и в подкрепа на протеста в София. Протестът беше мирен, мястото не беше избрано случайно. Някои от протестиращите поставиха за пореден път въпроса и за трафика на тежкотоварни автомобили през граничния пункт с Румъния. Във Варна се проведе автошествие в подкрепа на големия протест в София. То се организира от Сдружение Боец. Колоната от автомобили премина през централните булевари във Варна с надути клаксони. Демонстрантите искат незабавна оставка на правителството и на главния прокурор и за предсрочни парламентарни избори. Сега се връщаме на протеста в София и Николай Минков. Николай, какво се случва при тебе? Ще се върнем отново към Николай Минков и към останалите новини от деня. Локализиран е пожарът между свиленградските села Равна гора и Щит. Огънят обхвана площ от 3000 декара, пасища и смесена гора. Най-вероятната причина за огнената стихия е човешка небрежност. Повече сега за обстановката ще ни каже Десислава Петкова, която е на пряката ни линия. Добър ден! Добър ден, обстановката тук е спокойна, за разлика от снощи, когато огънят е имало опасност да достигне в първите къщи на двете села. Над 100 души са участвали снощи в борбата с огнената стихия. Даже днес сутринта трябваше да се включи в гасенето и военен хеликоптер, но той беше отказан, тъй като ситуацията е овладяна. На място пристигна и главен комисар Николай Николов, но повече за пожара тук да видим в следващия репортаж. Огънят между двете села лумнал вчера следобед. Заради високите температури и вятъра, пламъците бързо се разраснали и застрешавали да се прехвърлят в село Равна гора. Запазва и такава метеорологична обстановка, т.е. не духа силен вятър, казваме, че няма никаква опасност. Не беше така в късния следобед вчера. Тогава ситуацията беше включително критична. Непосредствена опасност за населеното място Равна гора и целият боров масив. След цяла нощ борба с огън и пожарът вече овладян. Днес в гасането се включиха и военнослужащи, които заедно с огнеборци и горски служители потушават вътрешните огнища. Между 6,5 и 7 км му е периметъра на пожара. Немалко разстояние, което трябва да бъде обработено с екипи на място. Причината за пожара е човешка небрежност. Огънят е тръгнал при почистване на пасище. Причината е работа с земеделска техника. Откъде е тръгнал огънят? От землището на село Щит. Най-вероятно или чистене на пасище, или някаква друга дейност с земеделска техника. Над 170 пожара са избухнали в страната само през вчерашния ден. Под наблюдение остават три огнища. Първият е област Пловдив над град Карлово. Днес продължават гасителните действия. Вторият пожар област Хасково Александрово. Третият е този, който се намираме тук. Площ около 3500 декара. Български пожарникари са гасили тази сутрин и тир на румънска територия, който е превозвал въглища. Сега отново се връщаме на площада пред парламента и Николай Минков. Ники, чуваме ли се? Току-що
на протеста пред Министерския съвет пристигна линейка. Наложи се идването на медиците, защото мъж припадна на паветата, изпадна в безсъзнание. Не се знае каква е причината, дали от лютивия спрес, с който силите за сигурност атакуваха протестиращите преди 6-7 минути, с които разшириха периметъра за сигурност, или пък от физическото съприкосновение с техните помощни средства, щитовете. Поредната бомбичка избухна. Жандармерията предприе контрадействия, след като протестиращите ги засипаха с бали, с слама и решиха да ги подпалят, за да не се стигне явно до това тяхно действие. Жандармерията и силите за сигурност преминаха на встъпление и буквално изтласкаха всички протестиращи на около 10-15 метра навътре в триъгълника на властта. Отново с спрейове, които и в момента които и в момента се използват срещу Ники, протестиращите. Благодаря ти, благодаря ти. Разбрахте, има припаднал мъж на протеста около парламента. Оказвана се първа медицинска помощ. Отново се връщаме към темата с пожарите и днес продължават действията по окончателното ликвидиране на пожара в Боровата гора над Карлово. Все още има тлеещи огнища в източната част на терена. Опасността от ново възпламеняване не е отминала. 15 души от горското стопанство в Карлово и 20 военни продължават да гасят с пръскачки и маркучи. Очаква се да бъде издигнат и дрон, с който служителите от местното звено по пожарна и аварийна безопасност да огледат терена и да започнат обход. Налична остава изградената композиция от помпи, шлангове и маркучи, с която ще бъде подавана вода до трудно достъпната местност. Протест на граничния пункт Кулата Промахон. Превозвачески фирми и търговци от района на Гоце Делчев настояват за отварянето на границата с Гърция при пункта Елинден Екзохи. Каква е ситуацията на Кулата? Има ли напрежение? Там ще ни каже Антония Сокалинска. Добър ден! Здравейте, протестът беше обявен за 12 часа и тук вече се събраха около 30 на недоволни превозвачи. Два пъти повече изглеждат обаче полицаите в района, които охраняват протеста. За сега той е мирен, такъв ще остане до края на деня, уверяват организаторите, а всеки момент тук се очаква да пристигнат и още протестиращи. Искането на недоволните превозвачи е едно, отварянето на близки граничен пункт Елинден Екзохи, за да не се налага да обикалят, да удължават разстоянията и да търпят загуби. От външното ни министерство, припомням, вече обявиха, че имат уверението на гръцките власти, че граничен пункт Елинден Екзохи ще бъде отворен на 7 септември. Протестиращите обаче проверили информацията на граничния пункт и оттам им казали, че това ще се случи на 15 септември. Заради противоречивата информация, те се събраха днес тук и за да потвърдят, че имат протестна готовност и ще се стигне до блокиране на границата, ако обещанието пунктът да бъде отворен на 7 септември не бъде спазено. Изключително засилено полицейско присъствие, засилен е и трафикът на колата. Около 4-5 км е колоната от камиони към момента. За сега протестът е мирен. Какво ще се случи в следващите часове? Оставаме да следим. Благодаря ти, Антония Сокалински, за протеста на граничен пункт Кулата с искане за отваряне на пункта Елинден Екзохи. Васил Капланов е задържан отново на очи по света у нас. Той е отведен в районното полицейско управление в Дупница тази сутрин, повдигнато му обвинение за закана за убийство. Капланов е отправил заплахата към свой съгражданин след направен от заплашения коментар в социалната мрежа за изчезването на Янек Миланов. Прокуратурата съобщава, че и по това разследване ще поискат постоянен арест за Капланов. Твърди се, че преди да изчезне безследно, Янек Миланов е имал среща с Капланов и се е качил в неговия автомобил. Издирването на Миланов продължава. Според наши източници, днес се проверява района около високопланинско село. От вчера районната прокуратура в Дупница проверява всички сигнали срещу обвиняемия, подавани през последните 5 години, както и ревизия на проверките и разследванията по тях. Каплата в момента е оставен от районния съд в града под домашен арест по разследването за незаконно притежание на боеприпаси. Прокуратурата протестира това решение и се очаква на 9 септември по казуса да се произнесе окръжният съд в Кюстендил.
към ситуацията с коронавируса у нас. 188 нови случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени близо 6800 проби. Това показват данните на един информационен портал. Така, общия брой на положителните случаи в страната от началото на епидемията достигна 16454 души. В болница остават 737 пациенти, 62 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 132 повече през последните 24 часа. Расте и броят на жертвите. Още 13 души са загубили битката с болестта у нас през последното денонощие. Гърция отложи началото на учебната година заради COVID-19. Училищата ще отворят на 14 септември, обяви образователния министър. Маски ще са длъжни да носят всички и учители, и ученици. Те ще бъдат раздавани безплатно както в държавните, така и в частните учебни заведения. Лекари ще посещават училищата, за да обяснат на учениците как да носят правилно маска и какви са другите предпазни мерки срещу заразата. Осигурени са дезинфектанти, между частите ще са по различно време. Училищата ще бъдат в готовност да преминат към онлайн обучение при необходимост. Доналд Тръмп посети град Кеноша, превърнал се в център на недоволство срещу полицейското насилие. Вълненията бяха провокирани от стрелба срещу афроамериканец. Протести и безредици избухнаха в Кеноша, след като на 23 август афроамериканецът Джейкъб Блейк е прострелян 7 пъти в гърба от полицай, заради което може да остане парализиран. Въпреки призивите да не идва в града в щата Уисконсин, Доналд Тръмп го направи, но не за да се срещне с семейството на пострадалия млад мъж, а за да изрази подкрепата си за органите на реда и собствениците на магазини понесли щети заради уличните вълнения. Това не са мирни протести, а вътрешен терор. Тръмп заяви, че съжалява за всеки преживял полицейско насилие, но подчерта, че то не е системен проблем. Посещението на американския президент в Уисконсин предизвика нова вълна протести. Всичко, което искам, е да стои далеч от семейството ни. Нуждаем се от президент, който да обедини страната и да ни поведе в различна посока. Междувременно беше съобщено за още един застрелян от полицай и афроамериканец. Това се е случило в понеделник в Лос-Анджелис, което предизвика бурни реакции и там. Фейсбук съобщи за нов опит за дезинформация на фона на приближаващите президентски избори в Съединените американски щати. Премахната е малка мрежа от 13 акаунта и две страници, свързани с хора, работили за близка до Кремъл организация. Тя обвинявана, че по време на предходната предизборна кампания подпомагала Доналд Тръмп и е зле поставила кандидатурата на Хилари Клинтон. Твитър също съобщи за премахването на 5 акаунта за манипулация. Според социалната мрежа, за тях също стоят лица, свързани с руската държава. И сега към нещо далеч по-приятно. Днес се започва кинофестивалът във Венеция. Това е първото голямо филмово събитие от началото на пандемията. 77-то издание на фестивала ще продължи до 12 септември. Без обичайния блясък и при необичайни обстоятелства се открива филмовият фестивал във Венеция. Въпреки, че ще има ограничения заради COVID-19, организаторите заявиха, че никога не са и помислили събитието да е виртуално. Три четвърти от поканените режисьори и актьори ще присъстват физически във Венеция. Те идват от целия свят, от Китай, Съединените щати, Индия, с други думи от страни, които практически все още са под карантина. Но това е и знак за общото желание да бъде отправено оптимистично послание. Уморени сме от изолация, искаме живота да продължи. Носенето на маски по време на фестивала е задължително, но открито и закрито. На входа на залите ще се измерва температурата на посетителите, а капацитетът им ще е запълнен наполовина, за да има социална дистанция. Председател на журито тази година е Кейт Бланшет. 63 филма са включени в програмата, а за Златен лъв ще се състезават 18 от тях. Награди за цялостно творчество ще бъдат връчени на британската актриса Тилда Суинтън и на режисьора от Хонг-Конг Ан Хуей. А в Созопол започна 36-то издание на празниците на изкуствата Аполония. В богатата програма на фестивала днес се откроява концертът на баритона Кирил Манолов и пианистката Вяра Шуперлиева, която повече от 10 години преподава в Моцартеума в Залцбург. Кризата с COVID-19 отложи ангажиментите на Кирил Манолов в големите европейски оперни театри. За сметка на това, през лятото той прие участие на българска сцена. Имаше премиера на Макбет във Варна, концерти в Пловдив и други градове. Кирил Манолов се радва на възможността да се срещне отново с публиката. Както каза жена ми, виждайки ми как отивам на репетиции на Макбет във Варна, ти летиш и наистина викам след 5 месеца пауза,
човек се чувства много добре, като отива на работа и когато върши това, което обича, разбира се. Тази вечер Кирил Манолов е на сцената на Полония и е подготвил специална програма. Подготвил съм един концерт с моята приятелка, корепетитор, коуч и как да я нарека още Вяра Шуперлиева. Много разнообразен, ще пея Моцарт, нещо, което не съм пил много-много отдавна. Русини, български автори, добри Христов Весени Стоянов и разбира се Верди, Пучини. Концертът е от 19 часа в амфитеатъра в Созопол. Сега отново се връщаме към протеста пред Народното събрание. Николай Минков, Ники, какво се случва при тебе? Две линейки пристигнаха в триъгълника на властта, където продължава протеста срещу правителството, изискване за оставката на Борисов и на главния прокурор. Мъжът, който загуби съзнание, беше поставен на кислородно дишане. Още няколко пострадали при штурма на силите за сигурност потърсиха медицинска помощ. Едната линейка отпътува с мъжът и с една пострадала жена. Друга линейка в момента оказва помощ на... Остава помощ на още няколко граждани. Може да обърне колегата да покажем линейката. Ето, виждате какво се случва. Иначе протеста продължава. Няколко опита на жандармерията да изтласка протестиращите по-навътре в карето между президентството, Министерски съвет и сградата на парламента се оказаха успешни, така че периметър за сигурност вече около сградата на Народното събрание е доста разширен. Това е, колеги, за сега. Благодаря ти, Николай Минков, за ситуацията пред Народното събрание. Сега обаче отново се връщаме вътре в него и Десислава Маркова. Деси? Здравейте! Заседанието тук приключи. Това, което се случи днес, е, че президентът Румен Радев дойде, за да направи обръщение за първия работен ден на есенната сесия. Групата на ГЕРБ напусна залата в знак на демонстрация. Той призова депутатите да бъдат на висотата си, да не бъдат обслужващ персонал на кабинета и да подадат оставки, както да подадат оставки и премиерът и главния прокурор. Това предизвика, естествено, критики и реакции от страна на лидерите на парламентарните групи. От ГЕРБ и ДПС казаха, че той не е никакъв обединител на нацията, както повелява институцията с това си поведение в тази политическа обстановка. От ДПС поискаха оставката и на президента. Поискаха оставката и на кабинета, но с ново предложение да бъде съставен експертен кабинет с министри, които добре познават обстановката около евросредствата и с предложение новият министър-председател за този експертен кабинет да бъде посочен от най-голямата парламентарна група, а вицепремиерът да бъде посочен от втората по големина парламентарна група. Това е основното от тук днес. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. С 20 милиона евро ще участва България в инвестиционния фонд към инициативата Три морета, в която страната ни е заедно с още 11 европейски държави. Това съобщи във Фейсбука си премиерът Бойко Борисов. По думите му, инициативата е изключително важна платформа за регионалното сътрудничество с фокус върху връзките в търговско-икономическата област и върху създаването на по-голяма свързаност по линията Север-Юг в областта на енергетиката, транспорта, комуникациите и информационните технологии, а също и бизнеса. Отново към протеста и включвам Александър Марков. Разбрахме, че е пострадал нашия колега Николай Минков, който също е на терен на протеста. Сашо, какво се случи? Да, здравейте! Това, което знаем, е, че нашия колега Николай, който е бил ето тук на това място, в момента, в който протестиращите са се опитали да пробият полицейския кордон и да излязат на булевард Дондуков, се е стигнал до момент, в който силите на реда са използвали лютив спрей, какъвто се наложи да бъде използван вече на няколко пъти в рамките на днешния ден. Нашия колега, за съжаление, също е бил информацията, която имаме, също е бил сред хората, присъствали тук по време на тези сцени и е пострадал и в момента бива транспортиран към болница. Това е информацията, която имаме. Иначе тук виждате, че протеста пред бившия партиен дом, входа към Народното събрание, към Ларгото продължава.
Просто няма никакви индикации, че протестът ще върви към своя край или че, или че се върви към някакъв финал. Плътен кордон, полиция, три реда полицаи в момента са запечатали Дондуков и входа на Народното събрание. Пак казвам, това беше последната сцена, която се разигра след толкова през цялата сутрин. От сутринта до момента 7 или 8 пъти полицията и протестиращите влизаха с блъсъци. Такава е ситуацията към момента. Александър Марков в пряко включване от протеста пред Народното събрание. Разбрахте, пострада репортерът ни Николай Минков. Оказва му се медицинска помощ. Продължаваме да следим какво се случва на протеста. Следете новинарските ни мисии, а също така и сайта ни bnetnews.bg. Последвайте ни и в мобилното ни приложение.